Няма да допуснем в момент, в който парламентът трябва да взима неотложни решения, които са в интерес на българските граждани, за цени, за бюджет, за инфлация, за план за възстановяване и устойчивост, да превръщаме парламента в арена на разправа между лобито на Пеевски и лобито на Прокопиев. На първия ред е Пеевски. Гледа по същия начин, както гледаше и преди. И ние предложихме временна комисия, която да разследва доходите на Пеевски. Този човек в момента в супермаркета не трябва да може дъвка да си купи, той лети с частни самолети до Дубай. 9 месеца Христо Иванов и Мазно турско кафе, моя кабинет, и седеше в скута ми и всичките ми идваха час през час. Господин Мирчев, не можах да се сдържа, защото имам чувството, че господин Пеевски седи на същото място и гледа по точно същия начин, както когато беше в сгобка с вас и променихте заедно Конституцията с него. Истината рядко е това, което изглежда. Въпросът е, готов ли си да я видиш?